Има как да се заместят похапванията, снаковете и тези посяганията към някаква неясна храна от купено барче, да речем, до нещо, което сме приготвили сами. Може да бъде заместено по много лесен начин, като си нося в чантата нещо, което е помислено. Това може да бъде пакет ядки, може да бъде купа с плодове или зеленчуци, може да бъде изпечено месо, което сме правили от дома и знам какво месо е, как е приготвено, с колко мазнина, с колко сол, има ли натриев глутамат в него или не. Може да бъде дори протеиново барче, защото сега са много модерни, което сме приготвили вкъщи. Има достатъчно достъпни рецепти, човек да си приготви нещо подобно и да смеси 3 или 4 съставки, които ги виждам пред себе си, истинската храна каква е, да ги смеся на един блендер и да си направя барче, отколкото да купя опакованото протеиново или така нареченото енергийно барче, в което, за да може да стои в бензиностанциите 6 месеца, 1 година или 2 години, има още един куп ета, които го стабилизират, консервират и всъщност са доста вредни, част от тях, тъй като аз не мога да ги разградя в тялото си. Нямам такъв цикъл. За съжаление, перманентната консумация на вредна храна може да бъде в дългосрочен план вредна, както за физиката, така и за мозъка на един подрастващ младеж. Доказано е, например, че консумацията на натриев глутамат, който е абсолютно позволен в хранително-вкусовата промишленост, когато често той се употребява, води до 2 неща. Едното е перманентно увеличаване на обема на стомаха, а другото е, че води до така наречената мозъчна мъгла. Децата, които консумират редовно храни, съдържащи в състава си натриев глутамат, имат много сериозна трудност при концентрацията в училище и постиженията им като оценки са доста по-ниски от тези на децата, които се хранят по-просто и с по-истинска храна. Ако четем етикета на всичко, което пазаруваме в магазина, е много възможно да контролираме по-голямата част от това, което приемаме. Например, ще се изненадате, че в повечето колбаси и сушени меса има лактоза. Не разбирам защо, но не съм в тази промишленост, тъй че няма как да знам. Ще се изненадате колко много захар има в колбасите. Ще се изненадате колко отцветители има в колбасите. И ако аз прочита, че да речем в дадено изделие има над 10 грама добавена захар, аз мога да взема информирано решение дали да купя това изделие или не. Това, че на даден етикет има много ета, Е150, Е420, така, не означава, че всички тези ета са лоши. Желатина също има обозначение с Е. Захарта също има, солта също има. Не всички така наречени ета са лоши. Там има сгъстители, които са абсолютно растителни, но има и химия. И ако аз не познавам какво означава абревиатурата на нещо, то тогава аз не съм съвсем надежден човек, който да вземе решението да купи ли дадена стока или не. Не е трудно за младите хора да избират по-правилни храни, дори да не познават какво пише на един етикет. Лесен пример за това е да избират стоки, които ги виждат в пълния им вид, така наречените whole foods. Яде ми се месо, по-добрият вариант е да отида в магазина за месо, да избера парчето месо, което искам, да го видя в натуралния му вид и вкъщи това месо да бъде приготвено. Това е много по-безопасният вариант, отколкото да отида в която и да е търговска мрежа, която продава нискобюджетни стоки и да си купя един колбас, който има живот на стилажа 1 година. Не знам от какво е направен. Повярвайте ми, че може едно месо, което включително е на ръба да се развали, да бъде смляно, избелено, боядисано и овкусено, така че да има чудесен вкус след това. Тоест, няма нужда един младеж да познава всички абревиатури по етикета. Достатъчно е да си купи парче месо, да речем пържола, а не нещо опаковано, което има дълъг живот в магазина. Това е достатъчно добро решение.